Здравейте хора, както виждате ние ще играем Майнкрафт с един от геймърсите на BG. Това момиче не го знам, то просто се пъчи тук до нас. И ще да играем. Ами, ако искаш да почнем. Не, добре. От Недър честовете у нис неща, дете ни ги дараха в началото, ще ги вземем ли? Не. Ми хубава е, дай ги оставим. Okay. Да, трябва ми без нещо ли си? Масните, а, да, без. Ей, стоят ми да. Нещата, стоят ми нещата от миналата игра. Хубава е. Кой да ги прави? Еми, пърля ги тук и тъй. Някъде и тук на спална, изпърли ги. Тръпни ги на момиченството, се радва. Просто хора, нещо стана с клипчето. И видях, че после нищо не съм снимал и тук почнахме да играем, сега ще почнем от начало. Технически проблем. Ай, тъгваме ли? Нямам повече. Аз нямам. Ай, тъгвай. А там. Да, газ, защото тук е PFP бързо. Ама къща сега ще ни на пода... Мале крипър. Бягай, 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 бягай. Той се взриви. Паяците като те видят, само тебе ли гонят? Какво? Паяците като те видят, само тебе ли гонят? А, не. Те са по... А, може и те да е. Ако сега тръгнят да би... Кома са бори долу? Крипър. Бъй бърз, бой, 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 бой. А, помогни, че как се качи нагоре? Убива, убива, край, умира, аз умира. Аз го убих. И тъй хора, пак ще ме взете тук с камерата. Какво викаш? Викам там на тези дет ме гледат. Че пак са... Абе, бас, чакай, затворя прозореца, че някакви мъсти само да гледат и парят. Нищо на то не се чува. Тъй, тук съм говори. Хубава, идвам. Ай, мила, е, обима. Да идваме на спауна. Не, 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 аз ще намеря, аз знам къде си. То даже аз виждам почти спауна. И сега играем с Texture, какво беше? Texture пак Paintful. А, така, точно така. Бас крипъра, той има убил направо. Но нямаш да се телепортираш, е. О, той... А, добре, аз път който си викам, о, бо, той... Остай, али идвай. Хоп! Да поуправим, не сме асфалт майстори. Да поуправим малко, е, чар, чар, чар. Ай, стига той. Тя се поусилях малко звука и сега чувам малко по-добре. Я кажи нещо. Нещо. Да, чувам. Време е да съберем малко дърва. А, обаче, не, обаче нещо има зад мен, пък никой няма вкъщи. И то много бързо се съмръква. Къде си? Ага. И вече си почва с тъмния брейн. Ама в реал... реал лайф ли? Какво? В реалния живот ли? Да, да. Имаш ли някакъв бутич? Кво да има? Дърво имаш? Само 3. 4. А така ли от 4, бе? Да. Ай, букарес. Ай, букарес, ай, букарес. Да, да си направим някакви неща, ама една кирка. Прави само една кирка, после като вземем пак ще живеем дупка първите вечера, не знае. Да се поразвим, да вземем камък там. Взимам чест, взимам... Добре, готов. Взимам крафтинг тейбъл там, както искат хората да го наричат, да я знам. Аз знаеш как се го наричам. Бакенфа.
I believe I can. Ego, Zumbi! stai la pază, stai la ducă. Ai, dai, vlizai vătre, aștia pază o zumbit. Dacă ai mai acus prea cu paia, o tu mină, vlizai, vlizai de zi cu paia, e vlizai. E Amă... te caște. Ia că fi doar slid nas. Mai ești na trip, biacă, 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 biacă. Dacă nu ți vede tu citi. Mai ales tu ești tine. Mai Băi, că mu dai ba, mamă, ce șezat. Că dise? Vina pasă cuca doi ne-am răsnit și bănie și mașcă ne-a tăpie ursuc. A, mi-a zis am tia niște železnici. Ok, și prime o prime și prime. Mulă să ți mi punerea mom de să știam. Ei, ai toți să ai toți beș. Ai toți, da. Ei, momiți să ți frați leua, na maica ți Trebuie gâză. să știu ce. Nimeni tu Trebuie. mică. Bine. Dacă ne zicem ce aș mai mă ce ai zis mă cu crăna ce neam. E, ai trebuie. Vantă și cu bip și cu privi. E, neacă zicem. Bine, gaz, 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 că o bărzi moși. Sprint, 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 sprintire, sprintire, sprintire. Zeri scientită. Căriți? E, tu ești altați. Oi, boi, boi, noi suntem ștată. Are ce te așa mobil? Oho! O. Uite, am chat! Mă bine! A, ne te bie, ima schelete. A, minte, și mă bine, Are și ne-am. bărziua. Mare, ce ai mai înceapă, ce mi-ai ce ai să-i sложe? Na mine, te ai na mine mi dar. Chiar de care? Punește. Gaz, beagă, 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 beagă. Bere? Já se acha esquecido, já se acha esquecido. Mano, irmão, 10 golden apples. Golden apples. Então, diga, já se me sente uma bicha, não sabe? Ah, Ai, são sim. Já me deixa, não estou me estando a fazer de buzina. Caralho. Que bom chá, não tu lhes tomas? O bufque e schlem. Como, vai tu os mobi? Bur... Malet, de ti... И хора, виждате с какъв почваме на... Ай, бягай! Не, бягай на някъде другаде! Аз нямам нищо от честа! И си хол направо. Там ли ще продължим? Да. И си хол са нерви. Ами хора, тук е минали епизод там, дето не можахме, направихме ето тая спретната къщурка. И после като видях, че не съм снимал клипа, ти ли искаш да се телепортираш? Да. Че не съм се сетил, бе. Съм се сетил да се И тук и тъй си го направихме, беше много яко, ма. Просто после видях, че не съм снимал клипа. И така. И тук е втория етаж и тераската. И продължавам, съжалявам, но ти е направо, не е казвам, кона направиха. Мейла, ти се щеш ли си? Да. И тук имаме някакви неща от честа. Ми те сега къщата нищо на... А, ти далече ли отиде от спална? Как далече? Ами отдалече сме от спална ми. Ми като пусна на спална, докато дойш тук да варя много. Много ясно. А, добре. Сигурно има 2-3 километра. Те на Майнкрафт 3 километра са нищо. Сега постоянно гледам дали клипа вари. Те, аз почвам да събирам дърво, че нямам нищо. Аз чувам за храна. Чой. Йоа, чакай, къде си? Значи най-ябълка, мой да нямаш нещо. Thanks. Я с това си имам и най... Да мой като взема някак си, в крайен случай да Ти умира. всичко ли си взел тендър честовите? Не, нищо не съм се взел от тендър, честно. Ми бронята? Как Ти, броня? мама, ти, ми, ти желязо ли ти е дадат в началото? Ами, ти нали не убиха и той не ги взе. Мадама си я взе оттам, нали? Аз си бронята оттам. Да, взе желязното. Не, нищо не съм взел, нямам нищо в мене. Не, човек, ти не ме разбра.
Нали ти я взе и аз я взех и наубиха и не взеха? Да. Еми аз това исках да знам. А, добре. А що тук не те разбирам много? Ти що викаш не... А? Що ти викаш не съм я взел и аз мисля да я вземем да си я поделим. Е, виж ли тук иде? Ми, ако искаш, дай направо да ми живеем в старата къща, ми да дойм от ето и така почва. Ба, то е ще и тъпо. Или тъпо ли ще иде, аз знам. Няма иначе как човек, то вие ти мисли и снимали първия път. Искаш ли? Най, почваме си едно сега от началото. И добре хора да знае, че почваме от начало. Ама къщата ще ни от другия бряг. Как от други? Майко, па, май, опа! Къде от другия бряг? От най страна децата свят. Що? Ми да... Уху, гле, каква мина има. What the fuck? Ей, идеално тога. И никой не е барал, идвай. Идвай, тук... И тук има някаква... Това е дълбока. Е, бързо май ще се наваксаме с изгубени. Ми, ади идвай да строим. Ми, нямам. Ма направи малка къща, човек. Да не е кът миналата. Да, по-малка. Но да, е много голяма, но място му е. Не ти трябва да опозда. Мале, оня ако гледа клипа, знаеш колко пръщата надолу ще им даде дед го нахуках. А, ще гледа клипа, бабо, къде паднах пак аз? Искаш ли хел? Аз, да, като кошката му бутна. Къде? Сега съм чуя как си намеря извинени, извинявам. Що ме бутна? Що ме бутна? Аз пък бутнах една овца. И тя пукна. Ти къде си, че си я бутна? Спомняш ли си Ивелин нещо? Аз паднах от високо и умрях те, че... И хора, който не знаем, да кажа, че в това, League of Legends, вече новия герой е вътре, днеска сутринта пуснаха апдейта. И новия герой вече е вътре. Знаеш какъв е смешен? Ма знаеш какъв е смешен? Един сон, дето иде хора. Колко дърго имаш? 5-6. Аз имам 6. Аз вече имам 7. Майде да разрушим хулма, защото те може да се заселят вътре. Виждам, защото си шкат нярис. Казах да го унищожим. А, ба, да си дам вътре. Все едно ни е нажа, какво ще да дършаш. Все една ти... А, ти си да се работи, не съм вече. Да, сте го намерях тук. Аз паднах от високо и умрях. Да ти кажа ли нещо? Айта ми ти мисля долу. Човек падна от много високо и не умре. Аз скоча долу сява водата и ще взема нещата. Опа и къде са. Мале, колко чудовища. Аз ще направя холма. Апа, за сега. Два крипъра. Единия гръмна и стреля, другия, сега ще му гръмна влезе. Това обрява да му обинока. О, ми аз съм долу, човек има желязо. Ама нямам каменна кирка. Аз да правя това дупката, която ще пренощува ми. Аз сега ще направя един, една каменна кирка. И ще взимаме желязото и ще направим броня. Броня да му е като дует да ни натрепят. Ти пак натрепят, мали.
Еми те като дойдат по 20 човека, няма да убият. Ако дойдат по един-два, ще ги убивам. Те нарочно идват, те всичките отбор как. Всичките срещу нас. Гламачите. Ти ли трепиш зомбите? Какво трепя? Зомбите, защото се чува някой да бие зомбите. Не, те явно горят, защото са на... Защото едените, не знаеш, че горят. Ехе! Погледни долу в мините, ето къде. 2, 4, 5 зомбита. Ми, да, знам. На едно идват към мене, виж ги. Гледай сега, колко неравностойна битка. Сега, може ли те тако с нещо? Може ли тако с нещо? Аз убирам Айрона, те докато дуят скриптери за двата, да бъде. Дървената, тук, тук. Ето с желязна лопата, ей, дано е пусни. А, пусни той друг път, е така, си бият. Ехе, колко XP. На кое ниво си е? Нямам ниво. Нямаш второ? Нямам ниво. А, аз съм на второ. За мой късмет ти. Дърво, имаш ли камък у тебе си? Малко. Аз те носим. Което. Имам 9 желязо у мене и не съм брал всичко. Въглища се. Ай, тук направих хоум. Тиха! Чух! А, много мразя да кихам. Тук ни хоума за сега. А, отстусам само с хема. Въглища, имаш ли да сготвим ни? Е, аз да сготвим, да направим рена. Не те разбрах. Аз съм да слухувам. Имаш ли въглища? Имам. Знаеш колко? Колко? Много. Дай да слоем да... Ако имаш нещо да го опечем, защото аз имам 2 пилешки тръдки. Чакай, аз сега събирам нужни материали. И искаш до в мините да се направим къща. Ай, тук където аз сега правя. Айде под земята. Къща ще и под земята, той го казвам. Да ни я чупят. Хубаво е. Къде ти къща направи? Ма аз вече съм направил дупка, ако искаш идвай да помагаш. Ами сега събирам въглища и желязо. Не мога. Като събираш, събирай. Малко ще дойде. Аз ще оформя да не се вижда. Това е телепортирама, защото някакъв да се качава и само тия първия и последния телепортира. Последния аудената телепортира. Иначе не аудена, но сега вече не аудена. Къде къщата са? Файта с дупка. Айта е? Айта са е. Айта е? Сега ще я замаскира малко с скал. А, така. Като знаеш, а пай. Си знаеш. Диха би дървото, вече имам 5 въглища. Много са. Оп, но е, пистец. И там може желязо, да слия ли го взема, да не слия ли? А, не слиза, то вече се стъмня. Опа, виж къде имало лесни въглища имало къде. Маскират преди малко, ще почне ама стреля, ама какво да ме. Ако знаеш къщата, каква смешна я направих. Карай, тя не карай хуба. Тя трябва да е прекрасна и... Тя не трябва да е хуба, трябва да е прекрасна. Ихи, тук каква дупка намирих. Тя идеална била за къщата, тя направо била готова. Макар, вече имам къщата, няма да чакам нея. И хубаво, приятели, ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и ако ви харесва това, което правя, моля, абонирайте се за мен, чао!